Здравейте, колеги градинари, любители като мен и професионалисти като някой от вас. Да споделя скромния си опит от няколко години. Изградих си оранжерия, която зимата използвам за простиране на дрехи. Лятото си оранжерия. Пробвал съм какви ли не варианти с сезал вързан за корена, с бамбукови колчета, с колчета от вече износен простор за пране. Тази година реших да го направя така, с забити кукички в земята, сезал вързан на панделка, с което ще мога да лавирам при нарастване на корените. Ако трябва да се отпусне или обтегне, да могат да се регулират. И няколко опита за разсад. Всъщност доста са коренчета, които за жалост на няколко пъти се опитаха да измръзнат, макар и в оранжерията, от липса на опит с завиване. После им направих тунел и ги завих с найлон, но малко късно. За следващите години ще имам опит. И това беше всичко от мен с опитите ми, несгодите ми и сполуките ми в импровизираната ми оранжерия. Още нещо. Автомат за отваряне при достигане на температура. И другата грешка: не се лъжете да си купувате разни вентилатори с соларни батерии, понеже почти няма никакъв ефект от тях. Движат въздуха само около тях. Нито вкарват свеж, нито изкарват горещ. Това е от мен. До нови срещи!